Имаш 2 минути да не пуснеш къщата, багаж ти ще бъде предоставен след това. Симонка Калинова. Влака за Перник, септември, октомври, нова година и тръстеник за една на четвърта колова. Септември, октомври, ноември. Говори радио везио цяло Любено. Не мога да ви говоря пак, що ми се развързава. Тя стане по микрофон. Говори радио везио Любено. Драги слушатели, чуйте едно съобщение. Награждаваме комбайнер първенец. С песента Куца и куми. Куца и куми. Моля собственикът на автомобил Москвич с номер S5208SN да излезе на паркинга. Господина с червена печата. Да спре да пуха М-джойчета. Ma gut, ich rauche.